всички, добър ден, хора! Аз съм Окъм Пламенов, това е моята братовчетка Йоана. И ние днес пак ще пробваме с рак. Чипс. Ние пробвахме с тази... Да, ние преди тази версия го гледахме. Ако още не го гледахте, гледайте, после гледайте. Да. А ти? Намирате чипсове, беше вкусна спагети, аз ви го казвах. Всичките подробности са в клипчето. Айде, изваждай. Как? Не знам, малко различен свят има. Да, различен са. Аз си взема малко. Толкова не могат да видят хората, бе. Вижте, различен свят. Не. На мен ми харесва като ракови и такова. Пръстици. На мен ми харесва, аз такова обичам. Жене ги не знам, аз такова много обичам. Вкусна риба! Мамо! Много хубаво, сочно. Много слушах, хора. Джай, така да го купиме друго. Тя? Поне кола да пия. На мен много ми харесва, хора, много. Колко му даваш? 10 от 10. 0 от 10. Ама трябва да ям, защото... 3,60 е за то чипс. И 2. И плюс това магазинерката му задържа на него една стотинка, защото при мен имаше една стотинка. Не имаше. Гадно е. Добре, идеално е да имаш две очи. А мен много ми харесва, много. Ами тази? Яшко. Хора, купувайте го. Този чипс и други в магазин при мен. На улица. Хора, да ви кажа една тайна. Всъщност много ми харесва, ама не искам да му казвам. На улица Станислав Доспески. Купувайте, много е вкусно. Ама на мен сега ми харесва първия чипс, къде го побах. На мен изобщо. Изобщо не ми харесва. Всички тя хора, абонирайте се на нейния канал и на моя.